Господи, Боже наш, да възлезе молбата ни пред Твоето лице, да дойде Духът Ти и да прозябне Словото Ти в нашите сърца. Заради любовта Ти, с която си ни възлюбил. Благи ни, небесен Баща, Авва, Отче, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да се освети Твоето име на земята. Това и желае нашата душа. Това е нуждата, която постоянно усещаме в този свят. Велики Господи, на всяка сила и крепост, застани за делото си. Приклони сърцата на всички, които си избрал, да се назоват начатък на Твоята слава и величие. Благи Господи наш, ръководи ни с милостивата си ръка, просвещавай ни, да се не уклоняваме от Словото Ти, да не пристъпваме закона Ти. Води ни като добър пастир при зелените пасища, при бистрите потоци. Единият Ти, Господ и Спасител на света, знаем преди всичките векове на светлината. Един в зарящата виделина на нашия живот. Благоволи да разшириш нашата душа, да възрастиш нашия дух, да възродиш нашето сърце, да просветиш нашия ум, да можем да Те славим сега и всякога. Амин.